18.45. Започват новините на ТВН. Добър вечер! Вие сте с новините на ТВН в четвъртък, 7 ноември. Аз съм Емануела Миланова. Вижте по-важното от деня. Мъж се самоуби заради депресия тази сутрин. Ден на отворените врати в отдел радиационен контрол на регионална здравна инспекция Русе. И днес емисията ни започва с инцидент. Трагедия с полетя тази сутрин едно русенско семейство. 52-годишен баща на две дъщери се самоуби, като скочи през прозореца на 8-я етаж в блок 5 на квартал Дружба. Заради преживяна катастрофа, Атанас Атанасов изпада в тежка депресия, от която така и не успява да се съвземе. Съседите и семейството на Атанас го описват като много чувствителен и раним човек. На всички помагал, всички бил мил и любезен. Най-много обичал двете си дъщери, които са студентки. Много добър човек беше. Като излизам с количката, постоянно ми отваряше вратата. Добър ден, добър ден. Пералнята беше се развалила, той дойде да види какво става. Не съм чула за лошо семейство, тук цяла година съм. През пролетта обаче семейството катастрофира и след този случай Наско се затваря в себе си, изпада в тежка депресия и дори приема лекарства. Работал като асансьорен техник, но нито работата, нито близките успяват да му помогнат. През последния месец човекът буквално не бил на себе си, а всеки делничен проблем го разстройвал сериозно. Той почна да се топи постепенно, докато изпадна в такава дълбока депресия, че изобщо не можа да излезе. Днеска сутринта щяхме да ходим пак на лекар, други да сменя, и за секунди, докато отида да си взема дрехите, заключи вратата и даже разбих се щука, но никаква файда, той вече се фърли. Никой от съседите не видял фаталния полет. Докато полицейските служители пристигнат, на тялото на Наско ридаяха съпругата и майка му, която се чудеше защо Господ не я е прибрал по-рано, за да не вижда смъртта на сина си. Така депресията днес отне още един човешки живот. Оставаме на тема депресия. За много хора тя е нещо обичайно, което се случва на всеки и за тях това не е болест, а просто проява на лошо настроение. Всъщност, според специалистите, депресията е сериозно заболяване, дори с възможен летален изход. С лека форма на депресия човек може да се справи сам, но в тежките случаи без лечение тя може да продължи с години и да прерасне в маниакално-депресивна психоза. Вижте повече в следващия материал. Депресивните състояния стават все по-реална част от ежедневието на съвременния човек. Те са резултат от биологични, социални и психологични фактори. Липсата на пари, безработицата, преживяни събития, които са оставили траен отпечатък, това са само част от неприятностите, които ни депресират. Винаги можем да забележим кога наш приятел или близък е в тежко състояние и да му се притечем на помощ. Това е заболяване, в което се понижава волята, те стават по-безинициативни, емоциите страдат, те се чувстват притеснени, потиснати, угнетени, същевременно имат малоценностни изживявания. Когато са в тежка депресия, хората стават черногледи. Те виждат само лошите моменти, пропускайки положителните неща, които им се случват. Така те губят смисъла на живота и стават склонни към самоубийства. Не всеки опит за самоубийство е реално желание в човек да сложи край на живота си, а по-скоро понякога е признак на безсилие и желание нещо да се промени. Доктор Иванов коментира, че не се наблюдава увеличение в случаите на самоубийства. Не така стои въпросът с депресивните състояния. Лично аз считам, в разговори с колеги сме обсъждали тези теми и аз считам, че наистина има един по-висок процент на заболяемост от депресивни състояния. Дори да осъзнават сериозността на проблемите си, хората в България не се обръщат към психиатрите или психолозите за помощ, а се опитват сами да се справят. Но наистина в нашата култура, за разлика от някои западноевропейски култури, има едно притеснение в това да се търси специалист и има едно притеснение от така наречената стигма, т.е. от това, че човек може да бъде пред за психично болен. Експертът съветва да не губим доверие в близките ни хора, защото те винаги са готови да ни помогнат.
Трябва и да се обръщаме навреме към специалистите, за да не стигаме до по-сериозни състояния, като опит за самоубийство, например. А сега към зимните проблеми. Тази година снегът няма да ни изненада, категоричен е заместник кметът Свилен Иванов. Подготовката за зимните месеци тече усилено и Русе ще е един от малкото градове в страната, в които ще се използва специален химикал вместо пясък и луга. Тази седмица три нови малокалибрени машини попълниха автопарка на общината. С придобивката новите снегопочистващи машини стават 6, точно колкото са районите в града, и за първи път тази година малките улици ще се почистват едновременно с големите булеварди. Съоръженията са внос от Турция и са оборудвани с така наречените бункери, в които ще се поставя специално веществото за премахване на лед. Не съм чувал в някой град в България да има такава техника, но тъй или иначе, значи в град Русе понякога са много тежки зимните условия, ние сме длъжни да осигуряваме възможност на гражданите да се придвижват безпрепятствено. Общата сума за снегопочистване на Русе е същата като миналата година – 2,8 милиона лева. Предвидено е и премахването на снега от входовете и изходите на града. Няма да имаме проблем, ние си имаме договор, фирмата се справя добре. Също сме се договорили да използват химикали на ходни изходи, да не се хвърля пясък. Графиците за извършване на снегопочистването вече са готови. От общината предупреждават, че неправилно паркиралите автомобили ще бъдат репатрирани. Превантивна акция «Зима» започна сектор пътна полиция. Масовите проверки ще се правят до края на ноември на територията на цялата страна. Ще се следи за техническата изправност на колите, а основният акцент ще бъде поставен на дълбочината на грайферите на гумите. Целта на акцията е да се провери готовността на автомобилите преди настъпването на тежкия зимен сезон, казаха от сектор пътна полиция. По техни данни, през изминалата зима в Русенско са станали близо 660 происшествия, при които са загинали 12, а ранените са 215. Като най-авариен участък остава пътят Русе-Бяла, а най-често извършваните нарушения от водачите в региона са несъобразената скорост и отнемане на предимството. Намалената светла част на денонощието при запазена висока интензивност на движението също е сериозна предпоставка за пътно-транспортни происшествия. И пешеходци, и водачи следва да са по-бдителни и да спазват основните правила за поведение. Възрастните хора, както и малките деца, са свикнали да пресичат на ние на определените за това места. И някак си нямат така вътрешно чувство за самосъхранение. Излизат на пешеходните пътеки внезапно, без да се съобразяват с приближаващите автомобили, с тяхната възможност дали могат да спрат предвид заледената пътна настилка. Съветите ми към пешеходците и велосипедистите са по възможност обличане на по-светли дрехи, за велосипедистите задължително поставяне на светлоотразителни жилетки. Старши инспектор Петракиев призовава още когато преминават около спирки, учебни заведения, детски градини и пешеходни пътеки, шофьорите да проявяват повишено внимание и да карат със скорост, която да им позволява да спрат на време. На 8 ноември българската полиция отбелязва своя професионален празник. Това бе и поводът днес да се съберат на едно място бивши директори и заместник директори на РДВР Русе. Сред тях бе и най-старият полицейски служител, 94-годишният Александър Влайков. Няма бивши полицаи. С тези думи директорът на Русенската полиция Георги Великов се обърна към бившите директори и заместник директори на службата. Специален гост беше и най-възрастният полицейски служител в града, 94-годишният Александър Влайков. Има сега по-хубави неща, има и по-лоши неща. Сега те с момчета работят 8 часа. При нас нямаше 8 часа. При нас имаше денонощна работа. Денонощна работа. С тържествена церемония пред сградата на ОДМВР Русе бяха положени венци пред паметника на загиналите полицейски служители. Поздравленията си към служителите отправиха също окръжният и районният прокурор, както и председателят на фондация Ред и сигурност Йордан Кръстев. Изложба в огледалната зала на сградата на ОДМВР показа снимки и интересни факти от историята, както и различните униформи, носени през годините от служителите на реда. Тържествата по повод професионалния празник на полицията завършиха с концертна програма в киносалона. Ред е на любопитните новини в емисията. Учени откриха нова част на човешкото тяло. Двама белгийски хирурзи, които изследват нараняванията в коляното от 4 години, попаднали на неизвестно до този момент сухожилие. Те смятат, че откритието им обяснява защо хора с излекувани наранявания на коляното понякога усещат, че ставите им поддават по време на упражнения.
Белгийските хирурзи са убедени, че новооткритото сухожилие в центъра на предната част на коляното се среща при 97% от хората. Това може да предизвика революция в начина, по който се лекуват нараняванията на колената. Днес се проведе ден на отворените врати в отдел радиационен контрол на регионалната здравна инспекция Русе. Служителите посрещнаха много желаещи да се запознаят с дейността им, разясниха в какво се състои тя, каква апаратура използват и какви мониторинги извършват. Ученици от математическата гимназия Баба Тонка посетиха отдела. Радиационната контрола в сградата на РЗИ обслужва 6 области в страната и тук се правят регулярни проби и замервания на вода, храна, почва, въздух, както и проверки на работни помещения, в които има рентгенова апаратура. Такива отдели има само в други 4 града, а днес 11-класниците от биологичната паралелка на МГ Баба Тонка гостуваха на специалистите. Подобно събитие се организира за първи път в страната от Българското дружество по биомедицинска физика и инженерство. Днес е 7 ноември. Международен ден на медицинската физика и се надяваме да започнем популяризиране на тази професия и наука. Първо е наука, после професия, защото сега започва да навлиза в България и се надяваме да предизвикаме интерес у хората и най-вече в младите, за да има кой да работи. В лъча лечението са най-големите дози, тъй като директно там трябва да се въздейства върху тумора. Биомедицинските физици и инженери работят в лъчелечението и в рентгеновите кабинети, поддържат апаратурата, както и оперират с нея. Учениците получиха указания и информационни материали относно ползата и рисковете на рентгеновите изследвания и диагностика. Самите те имаха възможността да изпробват специално защитно облекло Солово. Когато се прави изследвания на зъб, рентгенова снимка, трябва да има яка за щитовидната жлеза. Не се ме закопчава хубаво, трябва да е плътно. Бяха показани още индивидуални спектрометри, с които се следи нивото на облъчване. Учениците видяха и изпробваха различни уреди за замерване на радиация в околната среда. Поглед към изкуството. Поредната самостоятелна изложба представя за русенските ценители на живописта Цоню Цонев. Тя е девета за художника, дългогодишен преподавател по изобразително изкуство в Русенския университет Ангел Кънчев, но вече е пенсионер от 6 години. В художествената галерия на улица Борисова 6 могат да бъдат видяни картините на русенския художник Цоню Цонев, рисувани в последните 3 години. Характерната за неговите платна цветност е в топли, интензивни цветове, а самият творец разкрива защо предпочита тази гама. Предпочитам тези цветове, защото създават едно по-бодро настроение, създават един уют и една топлина в интериора, където е поставена самата картина. Правят впечатление картини с щъркели, които от няколко години присъстват в платната на Цонев и се радват на интереса на почитателите на неговата живопис. В щъркелите виждам един символ на дома, предвестник на началото на пролетта, предвестник на семейна радост. Изложбата на художника Цоню Цонев може да бъде видяна до 13 ноември. В 17 часа и 30 минути в зала Дунав започна матчът между Дунав 8806 и турския отбор Мерсин Буюкшехир. Срещата е от груповата фаза на турнира за Еврокупата на ФИБА. Запис на двубоя ще видите в съботния ден от 18 часа по ТВН. Боксов клуб Русе за пореден път спечели Купа България при жените. На завършилия днес в Кърджали турнир възпитаничките на Павел Сяров спечелиха 7 първи места. 6 от тях са в надпреварата при жените, 1 при девойките. Румънките, които се състезават за клуб Русе, също подкрепиха отбора с 2 първи места. Част от националния отбор по батут за младежи е в Русе, за да проведе последни тренировки преди участието си на световното първенство за юноши в София. Турнирът започва на 12 ноември и се провежда непосредствено след световното първенство за мъже и жени, което тече в момента в столицата ни. 12 момичета и момчета от Плевен, Габрово, Кюстендил, Русе и Ямбол тренират залата по батут в комплекс Локомотив. В групата са и двама русенци, на които се възлагат надежди не само за добро представяне, но и за медали – Александър Ангелов и Десислава Манолова.
Комбинациите, изработени още преди месеци, се изпълняват под наблюдението на двамата помощник-треньори на националния тим – Пламен Нанев и Станислав Иванов. Между заниманията младежите гледат онлайн изпълненията на участниците в световното в София. Тренировките вървят нормално, но екипът, работещ с младежите, изпитва притеснения, тъй като залата се ползва съвместно с тенис клуб Приста. Сега няма такъв голям проблем пред световното първенство, но се очертава проблем за следващото европейско първенство, което е април месец. И се надявам много община Русе да влезе в положението на Българска федерация Скокове е батут и на, в лице на нашия клуб, тъй като ние сме домакини, и да предостави базата за ползване целогодишно, за да може да готви националния отбор за следващото европейско първенство. Треньорите са единодушни, че българският тим е отлично подготвен за предстоящата си изява на международния подиум и всеки от състезателите има шанс да се класира на финалите. Това бе по-важното от днес. Не пропускайте поредното издание на предаването Профилъм Фас от 19 часа и 30 минути. Гост ще бъде криминалистът Людмил Георгиев. От мен приятна вечер! Повторение на новините гледайте в 21.40. Предаването се излъчва с подкрепата на Няма значение какво ще е времето. С интернет и телевизия от Networks. Networks Telecommunications. През нощта на страната ще бъде ясно и тихо. Сутринта на места в низините и котловините ще се образува мъгла, която в отделни райони ще се задържи до обяд. През деня ще е слънчево и ще се затопли. Минималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса, в Русе около 6 градуса. Максималните температури ще бъдат между 16 и 21 градуса. В Букурещ ще има променлива облачност с температури от 4 градуса в сутрешните часове до 19 през деня. Предаването се излъчва с подкрепата на Супербърз интернет, перфектна цифрова и HD телевизия. Networks Telecommunications.